Представям ви касово чекмедже на Datex модел 170A с отварящ се горен капак. Чекмеджето разполага с два ключа. Единият е за отваряне на горния капак, вторият е за отключване на капака върху самата каса. Чекмеджето е електрическо, което означава, че може да бъде свързано с RJ12 кабел към касов апарат, към фискален принтер или към вашата система. Също така разполага с 8 разделителя за монети, 6 за банкноти, плюс един допълнителен. И отделно, когато го изваждаме, виждаме, че има един прорез, през който прорез се достъпва допълнително отделение, в което може да се поставят ваучери, чекове, банкноти и каквото друго пожелаете, дори при затворено чекмедже. По този начин се отваря с една ръчичка, много лесно се оперира. Се изважда вътрешността, може да се постави и другата, виждате и отворите за монтажните болтове.